Здравейте! Модул 1, лекция 2. Кратичка лекцийка за терминологията в чистото земеделие. Просто ми се иска в самото начало да уточним някои от термините. Най-вероятно повечето от тези, които ще гледат тази лекция, ги знаят тези термини и са ги срещали. Има много информация, но нека все пак да си ги стиковаме нещата. Така. Тръгваме с агроклимат. Чисто агрономически погледнато, по определение агроклимат, това са почвените и климатични условия в района, които са основни и важни по отношение как и какво ние да отглеждаме в нашите градини. Втори термин – адаптация на растенията и на нашите методи. Иначе това си е, като навсякъде си означава приспособяване. В земеделието имаме аерация на почвите, като аерация, както навсякъде, и тук означава увеличаването количеството на въздуха, но тук е конкретно увеличаването на количеството на въздуха в почвата, евентуално чрез разрохкване и други начини. Така.